ние гледаме как Тодор Батков заслужи нашия златен скункс. Нажия с Ж, твърдо. Ти така си говориш. Нека си припомним как реагира той след жребия за Шампионска лига, при който на Левски се падна да играе с Дебрецен. С кое? И какво се случи? С кое? С Дебрецен. С Дебрецен. И какво се случи после? Ма с Дебрецен. Не е Дебрецен, с Дебрецен. Вие лично с какви чувства сте в момента? Поздравявам и Радко, и Георги. Мисля, че жребия е добър. Господ отново се показа като българин. Поне такъв СМС ми пусна сина ми преди малко. Просто мобилизация, пределна, пълен стадион и решаване до голяма степен на крайния резултат още в първия матч. Доволен съм определено. Аз не исках нито Залцбург, нито Апоел. По понятни причини. Възможно сега за Варга. Много технично изпълнение. Това е 1-0 за Дебрецен. Великолепен гол на Гергей Рудолф, както и да погледнем. И ми се струва, че вече това попадение слага край на каквито и да било илюзия на Левски. Този златен скункс и колегата Дейвид от предаването Господари на ефира. Днес беше на аерогара София и чакаше отбора на Левски, по-точно собственика на клуба, адвокат Тодор Батков, за да му го връчи. Но доколкото успяхме да разберем, господин Батков по някакъв начин е финтирал репортера на Господари на ефира. Голямата радост от лесния жребий на Левски се оказа доста прибързана, скъпи приятели. Какво става? Оказва се, че Батко Тирапончи Тодор Батков си е направил сметката без кръчмаря. И когато кръчмаря дойде, замина отбора на Батков, слушай, да се уважаваме, от първи ден почва с Лига в щини. Когато... за какво говори? Когато кръчмаря дойде, замина отбора на Батков 2 гола и го отстрани, да ни каже, лиши от възможността да участва в Шампионска лига. Ето защо Дейвид продължи да го преследва с скункс под мишница. Оказа се обаче, искаш да кажеш нещо ли? Оказа се обаче малко добре, че Тодор Батков е по-охраняван от Митю Очите и Митю Пищова взети заедно. Господин Батков! Чули какво ти казах? Стой там за потребо притесняваш. Господин Батков! Нема стой. Господин Батков! Извинете, аз знам, че той е разбран човек. Чига, бе! Господин Батков! Може ли за секунда само? Господин Батков, може ли за една секунда? Няма да я питам. Няма да я питам. Може ли извинявайте за малко? Явно не може. Много мили хора бяха от неговата охрана. Някои нямат чувство за хумор. Нищо не ни остава друго, освен пак да го потърсим. Това е за сега всичко от мен, Дейвид.